Добър вечер, професор Тасев. Добър вечер. Ще ви помоля за двуминутна консултация. Какво предвижда закона в такъв казус с отнемане на лиценз, енергиен лиценз? Значи, вижте, това е... Аз не съм юрист, разбира се, но прочита на закона не е толкова сложен. Между другото, в нашата страна до сега не се е прибягвало към тази мярка. Това е крайна мярка. И в крайна сметка всичко това, което чухте до сега, се вижда, че все още сме в сферата на хипотези. Тоест, възможно е да се открие процедура, възможно е да не се открие. След откриването на процедурата също имаме два вероятни изхода. Първо, тя действително да доведе до отнемане на лиценз след един доста продължителен период от време, а второ, да отпадне процедурата за отнемане на лиценза. Така че те първа ще наблюдаваме този процес. Макар че първия прочит показва, че всички хипотези, които са в член 59 алинея 1, точка от 1 до 4, реално, като че ли в тази сфера едва ли може да се намери някаква причина за отнемането на лиценза, но като цяло това е много интересен подход на държавния регулатор, защото още в началото на управлението на ГЕРБ беше поставен въпрос да се направи пълна проверка на енергийните дружества, но то реално се провали поради това, че нямаше методика и законова възможност да се влезе в дълбочина. Сега с откриването на тази процедура ще могат експертите малко по-дълбоко да погледнат в документа оборота и евентуално, ако открият някакви нарушения, тогава да се отиде към окончателното вземане на решение. Това подлежи ли на съдебен контрол, решението на енергийния регулатор и така да завършим? Разбира се, регулаторът издава административни актове, които могат да бъдат атакувани Върховния административен съд. Така че дори неговото решение не е окончателно. Ние сме държава член на Европейския съюз, нашето законодателство е хармонизирано и, разбира се, правната рамка е достатъчно прецизна от гледна точка на избягване на всякакви казуси. Много ви благодаря, професор Атанас Тасев. Общо взето, този казус може да предизвика и дипломатически усложнения, защото Чехия и Австрия не биха погледнали с добро око на това, но това са всичко предстоящи хипотези. Благодаря ви, професор.